Затвори си очите. Давай, затвори си очите, не се прави на различен. Преди да започнем с видеото, искам да те помоля да си спомниш за последния път, когато си се страхувал. Последния път, в който си се притеснил, когато е предстояла някаква презентация или нещо много важно за теб, или си искал да питаш онова момиче за Инстаграма. Последния път, когато си се притеснявал или се страхувал, спомни си за това. В това видео ще говорим за страха и притеснението и как да го избегнем и как да го контролираме. Защото това са две доста силни емоции. Преди да продължим, искам да ти кажа браво, за да си цъкнал на образователно видео, а не на другите мозъчно разяждащи видеа. Така че, браво. Горд съм с теб. Всеки ден се притесняваме за 1 милион неща. Оня какво си помисли, как да се облека, какво да ям. А сега ако ям това, ще стане ли това, ще отслабна ли, ще надебелея ли. Сега като излезна навънка, ако си вдигна ръката, някой ще ме помисли ли за странен. Притесняваме се за 800 000 неща в днешно време. И най-големият ни проблем е, че прекалено мислим и малко действаме. Много мислиш, малко действаш. Това ти е най-големият проблем. И до някаква степен не си ти виновен заради това, което се случва. Поради цялата ни обвързаност към социалните медии, TikTok, Instagram, YouTube, всеки ден разбираме 800 нови неща, 500 004 случки, 15 катастрофи да разбираме за тях, 8 убийства и няма как да не се притесняваш. Ти си погълваща машина на контент, на съдържание. По цял ден погълва съдържание и напълно те разбирам, ако се притесняваш. Не си ти виновен. Това означава просто сега да легнеш и да се откажеш. Това е женската постъпка. Едно от най-честите притеснения е притесненията за какво си мислят другите за нас. И това е едно от най-гадните и най-тъпите притеснения. Понеже ти, ако си истински, ако си себе си и ако не те интересува какво другите мислят за теб, ти ще си спокоен и няма да се притесняваш от това нещо. Ти трябва да си себе си. Трябва да правиш това, което искаш, защото няма смисъл да се правиш на другите. Няма смисъл да ставаш поредното копие. Бъди своята уникална идентична точка. Не ме интересува какво мисли Пешо за мене. Не трябва да те интересува как си в очите на другите. Единственото, което трябва да те интересува, как ти самия си в своите очи и как ти си в очите на Господ. Или пък като отидеш да питаш за Инстаграма на нормално момиче, какво като ти откаже? Какво като ти помисли, че си някакъв странен? Ти си ти. И без това, ако ще стане нещо, трябва да те приема такъв какъвто си. Така че не се притеснявай и не се страхувай. Друг много чест страх и притеснение е когато хората презентират. И казват, ама аз сега презентирам пред тоя, ама аз ако презентирам пред там, ще си притесня много. Млъквай! Трябва представянето ти, презентирането ти, нали, трябва да е едно и също, както ще е пред един човек, трябва да е същото както пред 1000. Няма абсолютно никаква разлика и абсолютно никакъв смисъл. Защото ти ако си странен, дори да е пред семейството ти, те ще помислят за странни. Ако си странен пред 1000 човека, всичките ще помислят за странен. Ако си готин пред семейството ти за презентирането, те ще помислят за готин. Ако си готин пред 1000 човека, ще помислят за готин. Не трябва да те интересува. И не трябва също така да си притесняваш за бъдещето. Да ти споделя сега една история. Когато влизах в училище, когато си избирах училище, много исках да влезна в 51-во да уча програмиране. Обаче се случиха така нещата, че не успях да влезна в 51-во и ми стана много тъпо и влезах в едно друго даскало. След първата седмица, която прекарах в това даскало, бях сигурен, че нищо не е случайно, че всичко, което трябва да стане, ще стане, защото след тази една седмица аз ходих на училище с радост. Ти знаеш ли какво е да ходиш на училище с радост? Това е невиждано. Така че за училище ли е, за работа ли ще е, за връзка ли ще е, за каквото и да е, не трябва да се притесняваш, защото каквото трябва да стане, ще стане. И да, понякога нещото, което трябва да стане, няма да е много приятно, ще е малко по-болезнено, ще се почувстваш тъпо. Обаче след това всичко ще се оправи. И за притеснението, за да го спираш, понеже не можеш да не се притесняваш, нали? Притеснението рано или късно ще дойде. Начин, по който може да го прекратиш или поне го намалиш до голяма степен е да дишаш. Но може да звучи тъпо и странно, но понеже в днешно време хората въобще не дишат, когато си гледат на телефона или на компютъра, ти буквално не дишаш, ти почти не дишаш. Единствено, ако видиш нещо забавно, не направиш така това ти е дишането и това ти е издишването. Ти почти не дишаш. И това е научно доказано. Почти не дишаш докато си гледаш на телефона, там докато гледаш TikTok или Instagram, се тая. С това дишай дълбоко и дишай през носа. По принцип дишането трябва да си го оправиш дори когато не си притеснен, но сега специално за притеснението, когато се притесниш или преди да трябва да направиш нещо така по-трудно, по-притеснително, поеми 1, 2 или 3 дълбоки въздишки. Много дълбоки, така да ти си изпъчат гърдите.
така се сменя. Така че, искам просто да видиш следващия път, като го направиш това, че почти няма да се притесняваш. Ама почти, много помага. Друго, което искам да кажа, което може да ти помогне да не се притесняваш и да говоря за като християнската философия. Бог винаги ни пази, винаги ни гледа. Винаги е тук и винаги ще ни помага. И ние, ако сме отдадени на Него, Той ще прави нещата в живота ни както трябва да се случат и накрая ще останем щастливи. Накрая Той ще ни заведе до мястото, което искаме да стигнем. Разбира се, може да не е по същия път, по който ние си мислим, че ще бъде до тази дестинация, но ще достигнем до тази дестинация. Бог ще те пази и ще работи извън теб и ще прави неща, които ти може да не виждаш. И затова не трябва да се притесняваш. Просто трябва да му повярваш. Това е най-трудното. Да повярваш в нещото, в което не виждаш. И на мен това много често ми помага. Защото много пъти аз много се притеснявам за нещо, много така. Идва ми отвътре да почна да правя някакви неща, да изкрещя или да почвам да се оплаквам и така нататък. Обаче после се сещам. Успокой се, направи го това нещо и остави всичко останало в ръцете на Бог. Ти просто имай търпение и действай. Направи това, което трябва да направиш и след това просто имай търпение, защото Той ще оправи всичко. Просто трябва да повярваш. Щом си изгледал до тук, съм сигурен, че не си като другите. Сигурен съм, че си една идея по-различен и това, което съм ти казал, поне нещо е влезнало и е останало. Не е влезнало от едното хо и излезнало от другото. И затова искам да ти кажа браво. И също така, че благодаря ти, че изгледа. Помогни ми, ако може, абонирай се, харесай видеото, нали, за да се вижда това видео повече и да разпространим това познание на България. Нека помогнем на нашия народ. И запомни, не мога, не е извинение.